Minecraft чрез Roblox. Както виждате, нямаме нищо. Тук може и приятели да се намерим. Чакайте, че ме бият. Ей, защо ме биеш? Аз нищо не съм ти направила. Не дей ме би. Не ме биете. Аз играя чрез лаптоп. Сега да потеглиме. Това е, както виждате, е къща. Чакайте, потънахме. Хора, сега ще се върна, след като се изправя. Вляза в къщата. Вижте, хора, ето виждате прагът на къщата. Къщата отвътре изглежда уникална, но пак потънахме. Явно са я причупили. Иначе аз обичам да играя така. Сега ще има тъмност. Това тъмничко е. Да. И сега ще покажа другата стая, защото снимам с една ръка. Ето е другата стая. Както виждаме, в нея няма нищичко. Дайте да се връщаме. Чакайте, видях нещо. Чакайте пак да спра видеото да се обърна, защото снимам с една ръка. Хора, ето това не бях го забелязала. Така влизаме, защото нормално е с една ръка. Други неща няма, освен факли. Тук някакви, може там да има път. Хора, това е една уникална къща. Ето хора, както виждаме там двама литра. Един се изби, за да не убият. Все пак нямаме нищо. Чакайте, искам да се неща. Искам да ми дадете... паднахме в някоя дупка, хора. Чакайте, това може да е къща? Хора, най-яката къща. По-яка от тази къща не съм виждала. И кирки нямаме, и нищо не имаме. Обеднихме в тази игра. Купая да се изкача да горе и няма кирка, ще ям да я напада. Хора, изкачих се на високо. Там виждаме двама силни, които се бият. Третия и той. Сега ще видим. Гледаме матч борба.